Свири, че мисля, че нещо. После с оркестъра, добре. Няма проблем с оркестъра да бе после. Няма проблем. Полудявам ли? За кого беше? Отново за нашите виновници, за кръщалниците, за кръвниците, за техните родители. Специално за Евгений Царев песента "Полудявам ли". Когато аз искам тебе се не няма, когато нещо искам, трябва да креща. Защо ли трябва аз да си го съмбрана? А ти да ме наложиш, всеки може да благодаря. Господин кмета не се учил как трябва. Аз не съм разбрала, че е кмет. А вие сте го правили, ма за мен, като няма перекет, какъв кмет да е. Дай малко перекет, мой джоб. Това ще разбира, че е кмет. Избари, и възбари пак може. Защо ме накали бедно, кой може да сте бъд? Живейте за зана. Добре. Продължаваме се кръстиците. Боби. И за всички гости и приятели, разбира се, искам първо малко балади да ви сме. Мога ли нещо, което е извън моя репертуар? Кеман, Машел, Ренги, Сакадал, малко романес.